Здравейте! В това не кратко видео, защото предполагам, че ще стане може би над половин час, ще ви покажа как обработвам панорамни снимки от дрон, като обработката преминава през няколко програми, тук така съм ги показал, в тяхната последователност на използване, като това са панорамните снимки. Панорамната снимка, която ще направим, е от RAW файлове, където разделителната способност е по-голяма на самия файл, много по-детайлно става, отколкото JPEG автоматично сглобения файл от дрона, който с разделителната способност тук при нашия вариант е около 8 пъти по-високо, отколкото автоматично направения файл. И така, нека да започнем. Значи, първата програма е Photoshop. Използвам версия 2020. Така, отваряме Photoshop. Така. Отиваме. Така, сега не сме тук. Избираме си панорамата. Ето така излизат 26 файла от дрона, като едно малко добавка, за да станат хубави панорамните снимки. Аз съм го споменавал и в групи, но за да станат хубави панорамните снимки с много добра експозиция, е хубаво, когато снимате дрона, първата снимка да е насочен дрона не към слънцето, а точно противоположно на слънцето, всъщност към осветената част на панорамата. И сега избираме тук, селектираме 26 снимки. Така, целта ни е сега да направим от тези кадри да направим HDR. Селектираме ги всичките и започваме. Значи, първо правим на минус 2 експозицията. Така, тук стискаме Save. Избираме местоположението на запазването, значи в същата папка, на същото място, където са оригиналните файлове. Тук си създам една папка, в случая HDR, където ще не са файловете HDR. Значи, аз ги кръщам от A, B, C, D и E. Значи, започваме с A. Натискаме Save. И започваме. Значи, е тук така 26, колко файла са обработени. Целта е да се направят аз 5 експонации. Половината е нормална, малко светла. След което ще кадри. Всъщност държим по 5 снимки HDR, ще ги съберем пак в един, след това ще направим, от тях ще направим самата панорамна снимка. Така, готови сме. Натискаме. Правим сега следващото B. Както казах, бая време ще отнеме това нещо. Долу-горе на една панорамна снимка, някъде около час е времето за обработка, но разликата е съществена. Ако не смятате да се занимавате с това, не се струва направо готово.
но както казах, има разлика в не само в резолюцията, която е 8 пъти по-голяма, но и самите снимки са много по-качествени. Ще погледнете как стават. Технологията, която използваме, е бавна, но се заслужава. Ако имате някакви въпроси, може просто да ме намерите, да ми пишете ли в комента, да се свържете, след това ще ви спиша телефона. Ако може да се свържете, ако имате някакви въпроси, ако обича, може да ползвате тези знания, които имам, да ви споделям. Пишете, ако решите да се занимавате с там, ще бъде приятно да ви помогна. Програмите, които използвам, са на базата на практически опит. Те специално тая, която използвам, стичването на панорамите. 2008 година съм започнал с нея, след това по програми, с които, но те са за най-успешна. Така, значи готови сме тук с разделянето на кадрите. Така, до тук и фотошопа вече не ни трябва. Минаваме към втората програма за HDR. Така изглежда като се стартира програмата. Избираме от файл и импорт с breaking. Всъщност кадрите трябва да изберем. Така. Ето ги нашите кадри. Сега, тук с контрол и скрол на мишката ги правя ето така да станат A, B, C, D и E. Да са по-друго, по-лесно да ги избирам. Сега избираме петте кадъра. А-то е най-тъмния, Б-то е малко тъмния, С-то е нормалния, Д-то е светъл и Е-то е много светъл. Значи избираме този с Ctrl и натискане върху Б-то, Ctrl С-то, Ctrl и Д-то. Пускаме контрола, изместваме и избираме и Е-то. Всъщност тук да станат, трябва тук така да се 5 кадъра с еднакво име, съответно в А, Б, С, Д и Е. Отваряме.
така. Сега тук има няколко... Мисля, че са около 100-180, мисля, че готови шаблона, по които можем да правим. Генерален филтър. Значи аз съм си сложил един като фаворит. Ето го е този. За някой може да е малко силен, но за мен аз съм си избрал, че по този начин ще ги правя. Ето ви тук е така отгоре разликата, нали, с този филтър. Така. Сейф, натискам да се запази. А, така. Сега тук първия кадър, понеже първия е с няма никакво число и ще го измести, затова му слагам тук една 0 и долна черта. И запиши. За да може да излиза подред, иначе ако не му сложим, излиза някъде чак след всички А-та, излиза като Б. Така, готови сме. Пак изберем файл, импорт, Explosive Breaking. Тук не, не искам да запазим. И ето го първия файл, където е запазен с АТО. След това почваме А1, издържаме контрола, чукваме върху B1, C1, D1 и E1. Значи ето тук отдолу трябва да са с, от различните букви, но с еднакви цифри. Отвори. Чето го тук B1 плюс още 4 кадъра. Ето как излизате. А1, B1, C1, D1, E1. А2, B2, C2, D2, E2. Както казах, бавно станат нещата, но при желание се получава. Значи това се повтаря с всичките кадри, трябва да ги повторим с 26-те кадъра. Значи аз тук по-бързо ги правя нещата, може би при вас като начало може би по-бавно ще стават. Защото аз долу-горе съм си свикнал. Почти автоматично го правя. Ако искате, тук може да прескочите повторението, 26 пъти ще го повторим, ако отекчително, или ще видя, може би, може в клипчето да го изрежа това, най-вероятно ще го изрежа, защото така се повтаря
26. Да, най-вероятно ще го изрежа това, защото доста е скучно като повторение. Може би ще почне там от 25-26, пак отново ще го редактирам, пак отново да се свържи и да продължа. Където после при махането на шума също има едно изчакване около 200 на минути, което също ще отрежа. Клипа. Иначе така, някъде до тук ще ти бъде и след това ще продължи в някъде от 24-25 кадър.
Здравейте! Ще продължим с видеото. По някаква причина не се е записало и сега започна наново. Дори като го прегледах първата част, някъде звуча като Дарт Ведър, но не знам от кой може би се натварва самия компютър и не прави добри записи, звука не е добър. Значи продължаваме с стичането на панорамите, че избираме тук за стичане на много кадри. Импорт. И отиваме тук. Тук избираме 26 HDR кадъра. Дано всичко с записа да е наред. Там по създанието на HDR кадрите всичко е по същия начин, както ви го показах в началото. Ето ги 26-те. Значи тук напита дали хоризонта да го поставя, но казваме. Ето така ще изглежда панорамата. Избираме на 100% и да е сферична. Значи хваща всичко. Като тук на празното място, където няма небе, ще автоматично ще генерира такъв подобен на този цвят. В небето. И по принцип не е идеално, но когато няма нищо, когато няма облаци, става все пак синичко и не се забелязва много. По-голяма разлика се получава, когато има облаци и всъщност то не може да ги генерира, а създава някакви средно оцветена такъв като фон, който замества липсващото небе. Но като погледнах целият процес около една панорамна снимка с всичките програми, трябва някъде около час и 10 минути. Значи тук ще го направя клип, някъде около половин час, ще се постарая дори да е по-малко. Ето го. Ето е изгубената панорама. Че това, за което говоря, ето тук в небето има такива цветен шум. Това се получава предимно там, където е в тъмните области и където
където е по-тъмно, там се получава такъв светъл шум. Така. Опазвам го. Че аз тук така ги имам всичките панорами, но ще направя нови също точка за фаза. И отивам и за премахване на този цветния шум. Виждаме си тази панорама. В момента няма да... Защото няма да го правя, защото това съм го направил. Ето как тук така в оригиналния файл, как има зарънца. Докато тук в готовия, вече в небето няма тези зарънца, ги е изчистил. И тук като натиснем Save, ще обработи самата панорама, но аз това съм го направил и трае някъде около 20 минути, така че ще ви спестя това чакане. Направо ще минем в панорама студиото. Така, значи тук е сглобената панорама. Ето я. Но ние ще отворим тази, която е с махнатия шум. Значи избирам като готова панорама. И ето тук не е с премахнатия шум. На 100% как в небето няма такива зранца. Ще е обработено. В случая ние може да използваме големия файл, всъщност която е отворената, за оригиналния размер, големия, който е на 100%. Ето го. 21546 пиксела на 10773 пиксела. Това е оригиналния файл, но толкова голяма разделителна способност Facebook не позволява. В Google карти, нали, респективно в Street View, панорамите се ги запазва в разделителна способност 12000 на 6000. Във Facebook до 10000 на 5000, което и ние ще направим в същата разделителна способност. 5000 на 10000, или това е 46% от панорамата. Окей. Ето го. 10000 до 5000, тук запазваме панорамата. Значи аз тук така съм се запазил от предния път, когато не стана записа. Значи ето е тая New Panorama F. Айде ще я запазим под New Panorama 2. Пиши. И така, с по-малкия размер 10000 на 5000 може да се публикува директно в това с сейфчето или тая двето, която е. Те са ние същи. С сейф ги отбелязвам, че са за Facebook, като панорамите се качват също както обикновена снимка. Facebook е разпознал, че е панорама и се визуализира като панорама.
това е. Пожелавам ви успех. Ако имате някакви запитвания, може да ги отправите. Значи... Така. И това е. Ще пиша под видеото телефон някой, ако реши да попита нещо, да може да се свържете с мен. Благодаря.